Хора, сега ще направя един малък туториал как да си качите видео в YouTube. Снимате го, влизате в клиповете в това. След това влизате в YouTube, цъкате качване, след това тук ще ви се появи едно нещо. Отваряте го и тук вече търсите къде са и клиповете. Снимате моите клипове. Ще цъкна отказ. Ей тук. Снимате моите клипове, трябва да ги сложа да ги сложа тук. Това само трябва да стиркам. Искам го ма. Питай пак. Добре, оставам се. Така. Ги маете там. Сега цъкате го. Твърте работния плод. Ти се май. Ти. Ташак се прави. Ташак се прави. Топките се прави. Хора, сега съм. Топките се. Така, хора, продължаваме. Излизате. И търсите си двата клипа. Където и да са. Ето ги моите двата клипа. Цъкам ги. Отварям ги. И ето ги двата клипа. То първият трябва да е яда. Първият е хейта, да. Тъй? Първият е хейт, яко хейт. Що? Яко хейт. Мати пише хейт, така. Не знам много ясно, дето ме хейтна. Знаете? Така. Яко хейт, Фредди гейминг. Долу пиша фаце. Страничка, страничка. Те си вам пиша, защото ме кефте. Facebook страничка. Това. Така. Това е. То клип го публикувам. И този остава. Това се казва Facebook страничка. Facebook страничка. Facebook страничка. Как да го кръсвам? Темкер. Така. Сега, когато стане, ето го, когато станат, и всъщност ще ги сложа в Facebook, нали? Значи, хейтвам Фредди гейминг. Се го пиша хат, не хейт. Клип. Такова е. Това трябва да го направя, Facebook страничка. И него ще сложа. Първо предупреждавам и след това пиша, нали, пиша линка към самия клип. Така ще направи повече трудно страничката. Не страничката ми, повече трудно с ми па канал всякъде. Благодаря. И дано ви е харесал хейта, който направи вече. Може да го гледате. То в описанието на този клип ще има, нали, в описанието на този клип ще има
Така. В описанието ще има на двата клипа, нали, линковете и сега нека напишем първо Facebook. В смисъл това го затварям. Това да пише Facebook страничка да се... Не всичко. До свидание. Така. Facebook страничка. И ето го и това. Ето го и линка към клипа. Видео. Публикувам го. И това ще бъде този епизод, как да си качите, нали, клипчета в YouTube. Надявам се ви хареса. Да ви е помогнал и до скоро.